Както винаги, благодарим, че летите с авиолинии първо хората. По-скоро горко им на хората. Желаем ви приятен ден. Будя се и тъй тъмно е, без вас самотно е. Сега не сте до мен, а тъй далеч. Светът разпада се, не мога да го спра. Копнея да не е така. Аз не съм до вас да ви споделя, но ще го изпея на света. Ще ви върнем у дома, макар че сте в тъмнина. Аз чувам вашите сърца, не се страхувайте. Ще ви върнем у дома, ще призовем чудеса. Ще чуе цялата земя, семейство вие за нас. Ще ви върнем у дома. Ще ви върнем у дома, макар че сте в тъмнина. Аз чувам вашите сърца, не се